Здравейте! Вие сте с предаването Здраве на ETV. Според Хипократ, бащата на медицината, причините за всяко заболяване се крият в гръбначния стълб. И е бил прав, защото най-често срещаните здравословни проблеми в наши дни са тези на опорно-двигателната система. Можем ли обаче да се справим с тях без медикаменти, операции и противовъзпалителни мехлеми? Отговорът е можем. Трябва само да се доверим на Юмейхо. Юмейхо-терапията е японска система от 100 основни оздравителни похвата. Каква е нейната магия? За ETV разказва терапевтът Христо Лазов. Юмейхо-терапията означава хълбочно наместваща, притискащо, разтриваща терапия. Работим основно с хълбока. 99,99% от хората имат изместена структура в таза. И ето примерно при Марина може да се види как лявото рамо е по-високо, лявата вежда е по-висока, също така дясната ръка е по-ниско от лявата. Това показва, че тя има ляво изместване. Моля те се обърни и гледай изцяло натам. Лявото рамо е изместено и назад, и нагоре. По същия начин тази асиметрия върви още от стъпалата. Заповядай тук в предната част на постелката. Юмейхо-терапията произлиза от манастирите Шаолин, където бойците са намествали телата си и са възстановявали жизнения тонус. Масаюки Сайонджи е впечатлен от мощния ефект на тази терапия, където той отива в манастирите Шаолин около 16 годишен и от нейния мощен ефект и след това работи и я доразвива и систематизира в стройна система от 100 похвата, като включва и елементи от шиацу и айкидо. Само за секунда. Отпусни главата назад. Добре. Идеята е, че с наместване на симетрията в тялото и възвръщането на тялото към изначалния му божествен баланс, заповядай, легни по лице. Ето сега същата диагностика ще я направим и докато Марина лежи на брадичка. Издърпваме краката и ето вижда се около 1 см разлика между двата крака. Десния идва по-дълъг. Същото при таза може да се види как левия хълбок отива по-нависоко, назад и нагоре. Тази асиметрия се пренася също и ето при рамената. Продължава лявата половина да е по-висока. Благодаря. Отпусни главата надясно, насам. Чрез терапевтирането, Юмейхо не е масаж в класическия смисъл на думата, а е цяла философия, холистична терапия, която позволява на тялото да се саморегулира и самолекува. Умесваме всички меки тъкани, мускули и сухожилия. Първо работиме отляво. По този начин създаваме пространство. Наместваме енергийния център на тялото да съвпадне с центъра на тежестта. Когато това се случи, тялото е в хармония, използва двата крака, намираме баланса вътре в себе си и това по естествен път, затова казваме, че е философия и начин на живот, защото по естествен път тогава ние развиваме усет към баланса. Щом имаме баланс в себе си, развиваме усет към баланса да го търсим и да го постигаме
и в отношенията си с други хора, в отношението си към всички заобикалящи ни случки. Когато позволиме на спазмиралите мускули, може би е добре да се види, когато левия хълбок отиде нагоре, естествено гръбнака тръгва малко по-високо отляво и влиза в спиналната мускулатура отдясно и съответно създава допълнително напрежение в дясната половина на тялото. Един вид измества центъра на тежестта. Отляво мускулатурата е по-разхлабена. Идеята е да постигнем баланс. Чрез Юмейхо можем да повлияем положително и на конкретни състояния на опорно-двигателния апарат, като кифоза, лордоза, сколиоза, проблеми в ставите, липса на мобилност и същевременно и много вътрешни заболявания, защото всяка болест е сигнал на тялото, че нещата са извън контрол, е като светофар. Когато уважаваме тези светофари, можем да продължим пътя си с лекота. Важно е да се отбележи, че в практиката ми е имало хора, които се оплакват, например, от бъбрек или от ухо. А всъщност това е функция на изместването в таза. Изместването на таза може да е по най-различни причини. Още при излизането от родилния канал, който е твърд, единият от краката не като костна структура, а като сухожилия идва по-дълъг. Често пъти ние го избираме за по-силен. Това е свързано и с преобладаващата енергия в тялото. Всеки от нас съчетава и женска приемаща творческа енергия и мъжка активна. Същевременно това изместване в таза може и да е от привична, рутинна, професионална дейност. Например, хора, които по цял ден работят прави, готвачи, фризьори. Същевременно и хора, които имат по цял ден съседнали на компютър, счетоводители, адвокати. Идеята е, че ние знаем всички специфични дейности как да ги правим. Когато играем баскетбол, ни казват, тялото се подрежда така. Когато караме ски, отново ни казват как да подредим тялото. А как да стоим прави, никой никога не ни е учил. Всъщност, това е все едно първата страница от опътването на човешкото тяло. Когато седим прави на два крака, ние позволяваме гравитацията да бъде поета от колената, а не да се измести в таза. Когато тялото се измести, вече няма пространство и органите започват да страдат и да ни дават сигнали. Например, ако бъбрека се обади, казва, хълбока е дошъл прекалено близо. Няма място да функционирам нормално. Чрез Юмейхо ние възвръщаме симетрията, увеличаваме ръста, изправяме гръбначни изкривявания, същевременно могат да се повлияят реално и от моята практика, нередовен цикъл, хората естествено спират да пушат цигари, нали? Нещата, които не ни трябват, защото всяко нещо е компенсаторно. Нещата, които не ни трябват, отпадат от нашата пътека, когато ние намерим вътрешния си баланс. Не търсиме външни стимули или помощници, а намираме всичко вътре в нас. Реално, тялото на всеки 7 години регенерира всички клетки. Моля ръката така. Застоялата енергия се натрупва
в мускулите и сухожилията. Юмейхо регулира лимфния поток, което е изключително важен за тялото, и изтласква, изпомпва кръвта, която е заседнала дълбоко в тъканите. Ако си представим тялото като система от реки, ручеи и потоци, в науката йога те се наричат нади, в китайската медицина са известни като меридиани, те опасват цялото ни тяло. Но когато ние изкривим формата, моля те главата леко, бавно, на другата посока. Благодаря. Когато изкривим формата, някои от тези реки пресъхват, други изкривяват посоката си извън дизайна. Трети преливат, четвърти заблатяват. И когато ние възстановим пространството, всички тези естествени потоци на тялото, естествени регулиращи системи, почват да функционират. В процеса на терапията на няколко пъти ще видим как краката на Марина и таза й ще се намести, след това отново ще се получи изместване, тъй като ние изтегляме напрежението, натрупано в цялото тяло. Разбира се, когато тялото е свикнало на статична поза, примерно 8 часа сме на компютър, което в 21 век мисля, че е реалност за много хора, мозъка ограничава действията или движенията на определени стави и на гръбнака според типичната позиция на тялото. Всички мускули спазмират, за да държат. Те знаят, че гръбнака е най-важен, за да функционираме. Спазмират и го придържат. Следващ етап е да се появят шипове. Шиповете всъщност са естествен защитен механизъм на тялото, който позволява обездвижване на рискова част. Чрез юмейхо стимулираме мускулатурата, показваме на тялото откъде е тръгнало и обръщаме потока на събитията. Казват, не случайно, че юмейхо е философия. Аз самия изпитах юмейхо върху собствения си гръб преди 10 години и това беше едно от най-трансформиращите неща за мен. Хора, които получават юмейхо в продължение на 5 години, се подмладяват с 10 години. Повлияват се до известна степен побеляване на косите, алопеция, косопад, всички детско напикаване, всички процеси и функции на тялото се нормализират. Масаюки Сайонджи, автора на терапията, я разпространява по цял свят като неимоверно благо по системата на разпространение на есперанто. В България има добре развита юмейхо школа и това е наистина благословия за нас. Сайонджи казва, че е добре във всяка къща да има по един юмейхо терапевт. Или поне да знаем базови похвати. Вярвам, че сега ще научите някой от тях. Важно е да се отбележи, ето, например, сега в случая на Марина и се запуши носа, тъй като раздвижихме лимфния поток. Терапията е, особено първия път, е болезнена, когато десетилетия енергията е течала по определено русло, мускулите са спазмирани в статична поза, това ни става не втора, а направо първа природа. Винаги избираме да стоим на левия крак, винаги кръстосваме левия крак, винаги спим на лявата страна. Това са тези рутинни дейности, в които ние не сме съзнателни,
за тялото си. Когато тича сме съзнателни. В момента, в който спрем и се подпрем на пейката, захвърляме тялото като един пешкир. Моля те, постави така дланите. Въздействаме на абсолютно всички части на тялото. Работим предимно с меките тъкани и позволяваме на скелета сам да се намести. Необходимо е да има минимум 3 терапии, за да може човек да разбере ползите от Юмейхо. Първия път болката преобладава. Сайонджи казва, по-добре да те боли много и да се чувстваш прекрасно, отколкото нищо да не те боли и да се чувстваш ужасно. Всъщност болката, която изпитват пациентите най-вече при първия път, е изваждане на старо напрежение, натрупано с години, често пъти с десетилетия. Включително и травматични последици на тялото се повлияват изключително положително. Издишай. Фокуса на терапията е таза. Там е основата на нашата къща. Независимо колко спортуваме, колко се грижим за всички системи на тялото си, за ума, за физиката, за духа, ако няма баланс, ефекта е само частичен. За да може да само поглаждаме, отново поглаждаме, последен път. Благодаря. Постави умруците под челото високи. Нека рамената да са по-високо, да отворим пространство в трапеца. Първите 3 процедури е добре, за да има натрупване, е добре да са в порядъка 7, 10, 15 дни, според възможностите на терапевта и възможностите на пациента. Разбира се, важно е да се отбележи, че Юмейхо е ръка, която помага. Всъщност фокус е човек да влезе в ролята на наблюдател на тялото си и чрез ръцете и уменията на терапевта да разгадае принципите, да освободи блокажите и да почне да слуша гласа на тялото си. Много е важно дишането и освобождаването на всички емоции. При различните хора реакцията е различна. От само дълбоко дишане, до смях, до охкане, до плач. Причината не е друга, а тази, че всяко нещо, което е в физическото ни тяло, е или проявление, или причина, или следствие. Всяка улица е двупосочна в тялото. Тоест тя може да е или причина, или следствие за дискомфорт и в останалите ни тела, или ако е по-разбираемо, аспекти. Психоемоционален, ментален, настроения, мисли, дори думи. Когато има дълбоко вкоренен дискомфорт в тялото, ние няма как да изгреем с тази чиста детска усмивка. Това, което на мен като терапевт ми носи удовлетворение, е да виждам как чрез ръката, която помага, хората стават по-здрави, по-щастливи и по-осъзнати. Важно е да сме осъзнати за тялото си всеки един миг. Това е нашия космически кораб. Когато говорим по телефона, това е една от доста често срещана дейност, откакто сме в ерата на мобилните комуникации. Ума никога не е с нас.
Ума винаги е с нашия събеседник. Тогава наистина тялото остава само. Остава на силата на навик. Ума е прекрасен слуга, но лош господар. Когато може да мине тънко, минава тънко. Тоест не се занимава с ресурс, да поддържа двата крака. Не, следваме навик. Изпука и ухото. Освобождаваме напрежението във врата. Юмейхо е, регулирайки процесите и системите в тялото. Юмейхо повлиява положително затлъстяване, недохранване. Ако е изместен десния хълбук нагоре, т.е. имаме десен тип, 99,99% от хората имат една или друга степен на изместване в таза. Ако имаме дясно хълбочно изместване, може да очакваме или да наблюдаваме, може малко по-високо рамената, да отворим трапеца като едно ветрило. Идеята, ние сме в момента от един отбор. Когато имаме дясно изместване, може да се наблюдава липса на апетит, повлияване на черния дроб, диария. Когато имаме изместване на левия хълбук, симптоми са лениви черва, затлъстяване, повлияват се сърцето и белия дроб. Не е благоприятно. Имаме и смесени типове, т.е. родени сме с изместване в дясно, но после работата ни. Или не дай Боже травма, значи причините са безкрайно. Въпросът е, че Юмейхо, повлиявайки на тялото, отстранява причините. Затова в книгите се казва, че това е основна или причинна терапия. Ние не лекуваме симптоми, а позволяваме на тялото да се самолекува. Подреждаме таза, за да знаем, че след това и кръста ще е подреден, и рамената няма да ни болят. Всички болешки, в момента в който изместването се регулира в таза, тогава няма спазмиране на мускулите в пострадалата половина на гръбнака, а когато таза се измести назад, се получава едно притискане на лумбалните прешлени и стесняване на дисковете, което след това почва полека да пълзи и да ни дава дискомфорт в по-горна част на гърба, след това в рамената, врата, често пъти и мигрена. Вчера една дама дойде с главоболие, замина си без главоболие и това е един от мнозината примери. Благодаря. Отпусни ръцете по край тялото, на брадичка. Аз движа главата, отпусни, издишай, това рамо към постелката. Отпусни. Жива е. Отпусни, аз се движа. Издишай рамото. Добре, тук по-малко, чудесно. Отпусни главата на страната, на която ти е по-неудобно. Казваме неудобно, защото ние търсим баланса във всяко едно измерение. Ако човек е съзнателен къде му е неудобно, значи там има потенциал за разкриване. Ако спим 10 години само на лявата страна, по 6, 7, 8 часа на нощ, разбираемо, тялото придобива форма, която кореспондира с това повторяемо статично движение. По същия начин, ако работим като фризьор и използваме левия крак като пивотен, около него работим с дясната ръка, но левия крак е стационарен. Той става като стълб.
След малко, когато стане Марина, ще покажем как е и верният начин на седене и според мен това е едно от най-важните послания, защото не всеки ще се реши. Много хора идват само поведнъж на юмейхотерапия. Тази болка, тази мощна терапия не им понася и това е съвсем разбираем избор. Много хора никога няма да стигнат до юмейхотерапия, но всеки може да бъде съзнателен за баланса в тялото си. След малко ще демонстрираме. Основният принцип е освобождаваме пространство, за да може всяка част, всяка клетка от нашето тяло да функционира в пълната си прелест. Разчистваме речните корита, за да може жизнената енергия да тече спокойно. Как си, Марина? Много е важно дишането и синхрона между терапевта и пациента. Разбира се, терапията следва сигналите на тялото, но и пациента следва да има пълно доверие на терапевта. В такъв случай няма никакъв риск. Юмейхо може да се прилага както на малки деца, така и на възрастни хора. Моята баба е на 85 години, да е жива и здрава, включително и на нея и правя терапии. Разбира се, натиска, похватите, които се използват, са съобразени със спецификата на всяко тяло. Казахме, че изместванията в таза може и да са вторични. Дълго време сме използвали левия крак. Така сме се родили или така се е получил, че сме избрали левия крак за опорен. В един момент, не дай Боже, получаваме контузия. След това почваме да го щадим. И започваме да използваме десния. Това е като да имаме два коня в една каляска и да използваме само единия. Той в един момент се измаря и заболява. След това ние почваме да използваме другия, който също страда. Говорейки за центъра на тежестта, сега ще ви покажа нещо след малко. Отпусни крака. Разбира се, точно този похват на баба ми не го правя. Издишай рамото хубаво. Благодаря. Бавно, леко, главата на другата посока. Отпусни ръката. Сгъваме крака. Чудесно. Как си? Настани на брадичка. Завършваме по същия начин, по който започнахме. Това са контролни движения, да проверим дали е останало напрежение. Вдишваме. И издишваме. Добре. Моля, смени ръцете. Най-важно е доверието. Ако има отпускане и доверие в терапевта, то се изгражда. Нали? Доверието не го продават в магазините. Вдишваме. И издишваме. Добре. Отпусни главата назад. 1 минута. 1 минута, буквално. Чудесно. Стъпи на пръстите и пак така. Това е едно сравнително интересно упражнение. Ще летим. Долу краката. Само, че тук има едно микрофонче, но ще се справим с него. Отпусни. Усещането е само в таза, нали? Разбира се, хора, които имат изразена диагноза в
ломбалната част. Това със сигурност не се направи на първия път. Дърпай надолу с краката и удължаваме гръбнака. Натам дърпай. Аз дърпам нагоре. Дърпай. Хубаво. Хубаво. Още. Добре. Сега, когато те вдигна, само коляното се отпуска надолу. Отпусни главата. Чудесно. Всичко е излязло. Това са контролни движения, ако някъде нещо е останало все още недоосвободено. Юмейхо прекрасно се комбинира и е за благото на терапевта да я комбинира и с енергийни практики за самия него и енергийни терапии, насочени към пациента. Защото тялото е вече по-възприемчиво за цялата жизнена енергия. Да си жива и здрава, ти и цялото ти семейство. Да си жива и здрава, ти и всички твои близки. Здраве, радост, мир и любов за целия свят. След този божествен масаж, следващия понеделник ще ви срещнем с психотерапевта Кремена Станилова. Тя ще ни даде своите професионални съвети за това как да се справим с напрежението и стреса и да намерим своя спокоен вътрешен център. Въпроси и препоръки може да изпращате на нашия имейл адрес novini@etv.bg. От мен до нови срещи! Вие останете с програмата на ETV.